Ангел Георгиев беше бит миналата година на 4 февруари на границата с Македония от македонски полицаи. Беше арестуван заедно с журналиста Адриан Асенов, който е тук също. Той също беше бит и арестуван. Той тогава беше журналист в Евроком и беше бит и арестуван един български пенсионер. Тримата бяха пребити от македонските граничари. Се уверивте ли дека сте у Македонија? Не можах да разбера. Се уверили дека си у Македонија? Ајде, кај е пратеникот? Депутат, кај Много сте? добре знаеме къде сме. У Македонија ли сте? Се увери дека си у Така ли, Македонија? Милош? Се уверили дека си у Македонија? Вие трябва да се уверите дали отивате към Европейската уния, Пака ли къде има или Европейска отивате към Югославия. Со луѓе Това е како много вас? важен въпрос. Много Тепате важен полицајци. въпрос. Не, полицаите ни тепат нас. Има Не, видео, вие ги гледайте тепате. видеото. Гледайте Се уверивте ли дека сте у Вие сте Македонија? медии, не дейте да лъжете, гледайте видеото, ясно се вижда всичко. Нели тие се ова ли се Место за европски манипулации. вредности? И ова ли се вредностите на Бугарија? Тук не са европейските Како ценности. нецивилизирани вака да те Очевидно е, че тук не са европейските ценности.